Какво става, хора? В нещо видео ще цъкаме Brawl Stars. Ще играеме с новият ми герой Тънк. Ето го, новият ми герой Тънк. Този герой просто, според мен в момента е най-добрият герой в цялата игра. Просто, хора, този герой е извънземен. В смисъл, този герой, влезнах в Brawl Hawk, исках да го пробвам и този герой просто е инсейн. И реших да му взема ето този скин, Swimming Trunk, който наистина този скин Swimming Trunk много ме кефи, много е як. И надявам се видеото да ви скефи, и ако е така, можете да се абонирате за канала и нека да започваме. Ето, гледайте. Бам, бам! Виждате ли, хора? Този герой просто е много OP. Видяхте ли какво им направи? Гледайте. Майко мила, хора! Този герой е най-добрият герой в цялата игра. Гледайте. Бам, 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 бам. Гледате ли? Този герой е най-добрият в цялата игра. Това е най-добрият герой в цялата игра. Гледайте, бе, братле! Този герой ги кърти. Майко мила. Еми, хора, представям ви най-добрият герой в цялата игра, Трънк. Инсейн герой, инсейн. Инсейн. Инсейн, бе, хора, като ви казвам инсейн, инсейн. Гледайте, бе, хора. Гледайте, бе. Гледайте, бе. Майко мила, хора, какво става, бе? Това е най-добрият герой в цялата игра. Дори не се шегувам. Дори не се шегувам, хора, гледайте, бе. Това нормално ли е? Това нормално ли е? Гледайте. Так. Бам, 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 бам. Гледайте, бе, гледайте, бе. Майко мила, хора. Аз буквално съм 10-0. Гледайте. 8-0, брат. Добре, аре сега да видим. Атакувам ги. Дед. Бам! Аз не мога да умра, хора, аз ви го казвам това. Вие ако мислите, че се базикате. Че се базикам, гледайте. Бам! Бам, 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 бам. Гледайте, аз не мога да умра. Аз не мога да умра, хора. Аз съм безсмъртен. Аз съм безсмъртен. Майко мила. Гледайте. Гледайте, цак. Бау! Бау! Майко. Не. Бум! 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 Безсмъртен! Това е най-добрият герой! Най-добрият герой! Гледайте, бе! Той не може да ме стрелне! Просто това е най-добрият герой, хора, няма какво вика. Те не могат да ме стрелнат, бе, хора. Аз буквално ги гърмя, бе. Гледайте. И гледайте са. Бам! Бам! Гледайте. Гледайте, бе. Те нямат шанс. И някак си вкарах. Те нямат шанс, бе, братле, нямат. Те нямат просто, братле, нямат шанс да живеят, бе, братле. Аз буквално съм 60-0, глед. Бам, цак. Първото ми умиране, хора, what? Аз направих към 100 кила, бе, хора, то това не е нормално, бе, то това не е. Гледайте.
21! Майко мила, 21! Моника Белучи, няма какво да се случи! И ни вкараха го. Брат, аз ги бия, но ни вкараха гол, не знам. Бум! Те ни вкараха по без да искат гол, иначе сега ги думкаме. Гледайте! Бам! Бам! Гледайте. Аз ги думкам. Гледска! Бум! Бум! Те не стават, братле, те не стават. Как ме убиха, бе? Не по без искат, братле. Дед! Една секунда, бе, братле! Най-добрият герой! Пък има много як скин на него. Гледайте колко ми е як скина, брат. Майка мила. Буквално имам 8 поредни победи. Омага за малко! Омага! Най-добрият герой! Най-добрият герой в цялата игра! Най-добрият герой! Най-добрият герой! Трънк! Трънк, дами и госпожа! Трънк! Най-добрият герой! Най-добрият герой в цялата игра! Трънк, гледайте! Гледайте, бе, те няма шанс да живеят, бе, братле! Гледай! Майко мила, братле! Майко мила! Леле, майко, вкараха ни го! Няма какво стане, братле! Това ви беше най-голямата грешка, че вкарахте гол. Най-голямата ви грешка в живота. Най-голямата ви грешка! Вау! Моля! Братле, аз ги убивам, ама ни вкарват голове. Колат, как ни биха, бе? Те ни биха, нищо, поне правя много килове. Добре, за сега в това видео имаме 10 игри, 9 победи и една загуба. За сега в това видео имаме... Хора, вие осъзнавате ли, бе, хора? Ние имаме само една загуба. Ние имаме 9 победи и една загуба. Вие осъзнавате ли това какво е, бе? Този герой е най-добрият в цялата игра. Гледайте, бе. Майко мила, ние какво правим?
Ние ги тормозим, бе, гледайте, бе, братле. Ние просто супер ръпваме и ги убиваме. Ние просто пускаме си супер и ги убиваме. Няма какво ви кажа, хора. Няма какво кажа. Между другото, искате ли утре да снимам видео на Splitgate 2? Пишете долу в коментарите дали искате да видите утре видео на Splitgate 2. Защото миналото видео играх на Splitgate, но излезна нова игра, която се казва Splitgate 2. Тоест, старата игра беше Splitgate, а сега е Splitgate 2. И аз направих една игра на арената. На арена в Splitgate 2. И Splitgate 2 мога да ви кажа, че Splitgate 2 е 2 пъти по-хубава от старата Splitgate. 2 пъти по-добра графика. И следващото видео мисля да е на Splitgate, за да поразцъкаме малко да ви покажа по-добрата графика. Добре, това е първият път, който ни убиват 2 пъти. В това видео са ни убили най-много 4 пъти, а аз съм ги убил 10 пъти още. Бау! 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 Не! Не! Омага, това е нашия шанс, давайте. Супер ръфваме и ги убиваме. Бау! Аре бе, братле! Омага! Бау! Бау! Не! Супер! Не бе, брат, играй бе! Той е много тъп, бе, Мортиса! Мортиса е тъп, ама тъп! Много е тъп, Мортиса! Много! Много е тъп това Мортиса, хора, много е тъп. Загубихме заради Мортис. Нищо, мисля да направя още една игра и да свърша видеото. Гледайте, то няма какво стане, бе, братле. Майко мила, това е ОП, бе, братле, гледайте, бе, те не могат ми хитнат, бе. Майко. Гледайте, бе, и се учете, бе, майко. Майко, мила батко. Гледайте просто. Надявам се видеото да ви изкефило. И ако е така, абонирайте се за канала и до нови срещи.